И като отговор, шефа на агенцията за бежанците, госпожо Сачева, днес след обед е казал пред Дневник, че това е морално устаряла оценка на Върховния комисарият на ООН по повод Черпанлиев, по повод на това, което става в България с бежанците. Деница Сачева е председателка на фондацията Intel Day и има много добра възможност да каже къде е истината между това, което казва Върховния комисарият и това, което казва шефа на агенцията за бежанците Черпанлиев. Вие бяхте там в навечерието на Коледа и дори написахте в Twitter. Постоянно ще се каже, че сме в припомнете този ваш твит, беше снимка на едно дете. На едно дете и усмивката на това дете беше най-добрия подарък за нас, за доброволците, които работим в тези бежански лагери. Факт е действително, че България не посрещна дружелюбно бежанците. Факт е, че голяма част от тях в началото живееха наистина в много тежки условия. Но също така и факт, че към днешна дата палатките в Хармали са минало и хората вече са настанени в сгради. Наистина условията продължават да не са в най-добрия си възможен вид, но много усилия бяха положени през последните месеци и мисля, че се работи в посока, поне битово, тези хора да получат едно по-достойно преживяване тук. Преди да продължим за интеграцията на тези хора, на тези бежанци в българското общество и в икономиката, вие много внимателно слушахте това, което говорихме с Зоя Димитрова. Това, че включително днес има съобщение на Министерството на вътрешните работи, че няма нито един преминал през българо-турската граница незаконно, бежанец или какъвто и да е, описва положението като функция на това, което става в Турция. Да, безспорно всичко, което се случва в Турция, има голямо отражение върху тази вълна, която има и в България. Знаете, че скоро след като в България започнаха да навлизат толкова много бежанци, Турция започна преговори с Европейския съюз и в момента подписаха споразумение за реадмисия, което обаче им дава възможност след 3 години турски граждани да пътуват без визи в страните членки на Европейския съюз. Факт е действително, че всички държави имат свои политики и понякога използват като инструменти, включително и международни конфликти. България някак си изглежда като единствената държава, която просто гаси пожари, занимава се с спешна помощ така фигуративен план го казвам това. Ние някак си стоим така извън света и нямаме цели, не си поставяме някакви планове, нямаме стратегия. А това е наистина много, много жалко, защото по този начин, по който вървим, ние по-скоро ще бъдем обречени постоянно да решаваме пожари, проблемите след като те възникнат, вие, а не всъщност, да ги предвиждаме. Точно това казахте в началото, когато стана въпрос, че бежанците са тук и ще си отидат, но ако България както иска да се развива и да стане притегателен икономически остров, тя трябва да реши въпроса с изобщо с икономическите мигранти. Вижте, всичко, което се случва в България, има отношение към икономиката в крайна сметка. Разбирате, че всички новини, които излязоха в международните медии за ксенофобски вълни, за нечовешко отношение, за нехуманно отношение, няма някой смята, че това няма отражение върху икономиката. Няма някой си мисля, че това е само хуманитарен въпрос. Не, напротив, това е един образ, културен образ на България, който отблъсква сериозни инвеститори и който в крайна сметка не прави страната ни притегателна за сериозни стратегически проекти. Обещах на зрителите да говорим за това, тъй като има много интересни примери, когато се чухме с Деница Сачева и тя ми даде няколко примера за това. Как се интегрират тези хора? Казахте ми, че вече те искат да направят импровизирани училища. Те започнаха вече да правят импровизирани училища, защото вътре в лагерите има хора, които са с различни професии. Сред тях има включителни учители. В Хармали вече има училище, във военна рампа също. В Хармали върху съвсем импровизирана стая с дюшеци по земята. Все още нямат чинове и нямат възможности да се организира нормален учебен процес, но въпреки всичко децата там учат. Започнаха да учат арабски, български, английски език, биология, музика и култура и изкуство, защото това са възможностите, които имат на този етап. Но желанието на тези хора е те да продължат своята квалификация, да бъдат полезни. Мога да кажа, че от всички доброволчески акции, в които съм участвала до момента, в голям процент от случаите самите бежанци
те не желаят да получават дарения, а желаят по някакъв начин и те да участват, да подпомагат процесите на сортиране, на разпределение, на раздаване. Дори имаше наистина един много такъв трогателен момент в последната акция по време на Коледа на 23 декември, когато бежанците ни поднесоха просто чаши с вода. Искаха да бъдат реципрочни. Нямаха друго какво да ни дадат обратно, но просто ни поднесоха чаши с вода. Обаче отвъд гасенето на пожарите има един интересен случай, че какво всъщност могат да работят тези хора? Четох някъде, че могат да работят в кол-центрове на арабски, т.е. Да. Какъв е бизнес интересът? Защото наистина не става въпрос само за спешната помощ. Вижте, голяма част от тези хора говорят езици, говорят английски, има много от тях, които говорят и френски включително, има хора, които говорят испански, има дори африкански беженци от различни военни конфликти, които има и в Африка, които са с по няколко езика. Има между тях компютърни специалисти. Целият този потенциал как може да бъде канализиран и използван? Стоматолози, мозъчни хирурзи и така нататък. Всичко това може на първо място поне да бъде използвано за самата интеграция на хората, които вече са тук. Това са около 10 000 души. Част от тях може би ще пътуват в Европа, но друга част ще останат тук. Не можем да знаем какво ще се случи и как ще се развият нещата. Не само в Турция, но не знаем и какво ще стане на 22 януари, когато предстои срещата на Женева 2 за преговорите за мирно развитие на конфликта в Сирия. Но е възможно да има и нови ескалации, така че наистина ние трябва да сме подготвени за всичко, включително и за най-лошото. Но всички тези хора на първо време могат да бъдат използвани именно за овладяване на тези процеси. Нали разбирате защо, колко е важно отвъд спешното решаване на проблемите? Разбира се. Защото ако се види, че 10-20% от тези бежанци са влязли в икономиката, допринесли са не само за себе си, но и за българите, тогава изведнъж остават кухи тези ксенофобски послания. Разбира се, аз съм убедена, че голяма част от тези хора наистина могат да имат реален съществен принос към това, което се случва в България. Поне, пак казвам, ако не за друго, то поне в най-належащите интеграционни дейности, свързани именно с осигуряване на образование, с осигуряване на лечение, защото всичко това има своята езикова бариера, която не може да бъде преодоляна по друг начин, освен ако самите хора не помогнат. Добре, ще следим този процес накрая, тъй като вие винаги имате поглед и мнение за това какво става изобщо в политическата сфера в България, 2013-2014, ако трябва да обобщите. 2013 беше апогея наистина на недоверието в политиката, тъй като смятам, че всички процеси, които се развиха, показаха не просто недоверие в това управление, а показаха едно голямо недоверие към политиката въобще. И аз смятам, че голямото предизвикателство за всички политически партии през 2014 ще бъде именно това. Да върнат въобще доверието в политиката. Защото гласове вероятно ще продължат да се купуват, но също така вероятно и броя на негласуващите ще продължава да бъде голям. И ако не се работи именно в това отношение, да се преодолее този брой на негласуващите, ако политиката не престане да произвежда мъртви думи и политически ГМО-та, ние ще продължаваме да сме в това състояние на перманентни протести. Като казвате политически ГМО-та, изобщо за това, което в политиката трябва да се промени, не е ли проблемът в това, че има политици в България с различен хоризонт на поглед, на действие? Едни са, които искат сега да бъдат ГМО-та, да бъдат използвани на изборите, дали европейски или някакви други, да им се плати, да им бъде платено, и други, които наистина имат някакъв по-далечен трудно хоризонт. Трудно ми е дори на пръстите на едната си ръка да изброя политици в България, които имат големи хоризонти, които имат държавни цели, а които нямат лични цели, свързани или с изграждането на тяхната биография, или с запазването на парите на хората, които инвестират в тях. Така че, според мен, действително, това е най-голямото предизвикателство на 2014-та. Още повече, че определено това ще бъде година на избори. Кое е предизвикателство? Връщането на смисъла, на двата връщането на смисъла политици в политиката и връщането на доверието на хората в политиката. Защото към момента такова доверие няма и дори да има утре избори, аз не съм сигурна, че утрешните избори биха променили драстично ситуацията.
има си хас. От днес за утре. Нищо не може да стане. Дори Ангела Меркел да се яви. Представете ли си Ангела Меркел в България? Какво ли ще й кажа, че... Имаше някои заявки на чуждестранни политици да се явят в България, от България на европейските избори. О, така, не. Берлускони отрече. Не се знае. Между другото, това също са миграционни процеси. Възможно е чужди политици да започнат да мигрират в България. Аз не вярвам. Теоретично всичко е възможно. Добре. Много благодаря, Деница Сачева, председател на фондацията Intel Day, която казва, че залозите ще бъдат не само по интегрирането на сирийските бежанци в България, но и в отсяването на ГМО политиците от истинските политици.